Предполагам, че не сте знаели за секретните документи на КГБ, какви тайни и какво изобщо е имало в тези документи. Приятели, тези документи крият много истини и много доказателства от миналото, които всъщност отчасти са скрити от хората. Какви са тези документи? Какви тайни крият и за какво ще говорим в това видео, ще разберете малко по-напред. Приятели, сигурен съм, че този видеоклип много ще ви хареса. Ако и вие сте на подобно мнение в края на видеоклипа, бих се радвал за един лайк и абониране с камбанка. И преди да започне видеоклипа, искам да ви благодаря на всеки един от вас, тъй като вече започнахме да получаваме гледания не само от България. Започнахме да получаваме коментари и гледания от държави като Австрия, Австралия, Словакия, Словения, Гърция, Румъния, Турция, Холандия, Белгия, Франция, Португалия и още много други държави. Благодаря ви от цялото сърце, приятели. Радвам се, че моят контент достига до все повече държави извън България. Благодаря ви. И нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане. Днес, след преструктурирането на службата за държавна сигурност, много документи и тайни архиви стават достъпни за обществеността. Разбира се, никой не възнамерява наивно да вярва, че хората виждат документите в оригиналните им вид. Почти със сигурност най-важното остава скрито под покрива на тайната. Въпреки това, може да се получи приблизителна представа за делата, които са се свършили под покрива на Комитета за държавна сигурност. Синята папка. Гор Синцин, помощник на ръководителя на КГБ Андропов, в интервю за списание Forbes разказва как е видял в кабинета на своя шеф досие на тема феномена НЛО. Това се е случило през 1977 година след появата на необясним огромен обект в небето над Петрозаводск. В задължението на Синцин влизало следенето на публикации в чуждестранна преса, затова той занесъл на Андропов превод на статия от списание Щерн за случая в Петрозаводск. Ръководителят на КГБ внимателно е изучил материала, след това извадил от бюрото си синя папка и предложил на Синцин да се запознае със съдържанието й. В тази папка са се намирали документи на офицера от контраразузнаването за срещи с НЛО. Андропов поискал да отнесе всички материали на председателя на военно-промишлената комисия на Съветския съюз Кириленко. Той от своя страна оставил документите при себе си. Скоро след това, по нареждане на Андропов, била разработена програма, задължаваща всеки военнослужещ да докладва за всички случаи и наблюдения на НЛО. Най-интересните сведения попаднали в синята папка. През 1991 година, по запитване на космонавта Павел Попович, тогавашният президент на Всесъюзната митологична асоциация, синята папка била предадена на асоциацията. В нея са се намирали 124 страници, печатен текст, рапорти, обяснителни записки, доклади, посветени на срещи с неидентифицирани обекти. Прапорщик Волошин и редник Ишаев описвали НЛО като диск с диаметър между 4 и 5 метра с полусфера. КГБ са подготвили професионални убийци. За отдела, който се е занимавал с ликвидацията на неудобни лица на територията на Съветския съюз и в чужбина, се е знаело съвсем малко. Някои сведения се намират в мемуарите и избягали на запад служители на КГБ. Още малко информация е била получена благодарение на разговори на старини с бивши служители на спецслужбите. В началото на 90-те години, когато много от тях са се озовали на територията на бившите съветски републики, много от тези хора са се почувствали изоставени на произвола на съдбата и без да чувстват повече задължение да пазят тайните от съветско време, започнали да ги споделят с журналисти. До началото на 90-те години на Запад дори не подозирали, че в Комитета за държавна сигурност съществува цял отдел, чиято задача са убийства и други акции за сплашване и възмездие. Разбира се, било известно, че съветските спецслужби се занимават с физическо елиминиране на неудобни лица, но никой не е можел да предположи, че това се е завършвало от специализирана структура, в която имало учебни заведения и огромен персонал от научно-технически, медицински и други обслужващи кадри.
Подготовката се е извършвала от новообразуваният отдел Б, който по-късно бил трансформиран в 8-ми отдел на управлението С. Отдел Б е имал по-широка специализация от своя предшественик, който на шега наричал отделът на макрошниците. В неговите функции влизали подготовката и провеждането на диверсии в различни комунални служби, на транспорта и на обекта за връзка както вътре в страната, така и в чужбина. Вербуването на особено ценни агенти, както и много други задачи, които преди не били присъщи. Подготовката на служителите станала по-целенасочена. За тяхното обучение бил напълно преориентиран учебният център в Балашиха, а срокът на обучение на специалистите се е увеличил от 6 месеца на 3 години. Дали това е истина или не, е трудно да се каже, но ветераните си спомнят един специфичен момент. Всички завършващи, които трябвало да работят като ликвидатори, били подлагани на изпити. Казват, че е било нужно успешно да извършат една ликвидация, след което завършилият се е считал за пълноправен служител. Операциите се провеждали както в Съветския съюз, така и на Запад. Отсяването било значително. С задачата са се справили изцяло около 50% от завършващите. Мнозина от тези, които владели теорията отлично, просто физически не можели да премахнат човек. Такива естествено не били уволнявани от КГБ. Просто им възлагали друга работа. Секретните операции на КГБ. Както и ЦРУ, КГБ през времето на своето съществуване провело огромен брой секретни операции по целия свят. Днес знаем за повечето тайни, съхранявани зад стените на КГБ, благодарение на човек на име Василий Митрохин. В продължение на 30 години Митрохин е заемал длъжността служител в архивният отдел на първо управление на КГБ на Съветския съюз. По-късно той е преминал на страната на Великобритания, предавайки архив с тайни файлове на КГБ с обем от 25 000 страници. От този материал Западът е научил за поне 10 от най-странните секретни операции, провеждани някога от агенти на КГБ. Например, в периода от 1959 година до 1972 година КГБ е събирала информация за американски електроцентрали, язовири, петролопроводи и други инфраструктури, обекти в рамките на подготовката за операция, която можела да доведе до прекъсване на електрозахранването на целият Ню Йорк. След като агентите на КГБ избрали цели, които според тях били уязвими, те се настанили в апартамент близо до Гарисбърг, Пенсилвания. Там агентите на КГБ се опитвали да планират и осъществят серия от атаки срещу американската енергийна система. КГБ е разработил хитроумен план за унищожаване на две големи електрически язовира, разположени в Монтана. Ако тези два язовира излезли от строя, това би парализирало електрозахранването на целият щат. Атаката трябвало да започне с язовир Хан Хорс. Агентите са планирали да разрушат стълбовете на електроносните линии, разположени на висок планински склон, който за известно време би лишило язовира от електричество и би попречило на оперативното реагиране на аварията. След това агентите трябва да заемат средствата за управление на язовира Хан Хорс и да ги унищожат. Тази атака можела да доведе до прекъсване на електрозахранването на целият щат Ню Йорк. След това агентите искали да нападнат петролопровод, минаващ между Канада и САЩ. Тази секретна операция, наречена Кедър, била планирана повече от 10 години. В КГБ дори обмисляли унищожаването на петролни рафинерии в Канада, които доставили гориво за Америка. Всички тези атаки срещу американската енергийна система била част от огромен план за унищожаване на град Ню Йорк. Но както разбираме, поради неясни причини, тази операция така и не била проведена. КГБ са получили достъп до 400 компютъра от американските военни сили. През 1980 година служители на КГБ търсили начин, който да им помогне да откраднат американски военни тайни чрез две сравнително нови предшественици на интернет – ARPANET и NET. За да постигнат това, те намерили и завербували човек на име Маркус Гес, който след известно време станал съветски шпионин и един от най-легендарните компютърни хакери в световната история.
Маркус започнал своята хакерска мисия в Британския университет далеч от компютрите на американските военни, към които се опитвал да получи достъп. След известно усилие, Гес успял да хакне 400 компютъра, използвани от военните на армията на САЩ. Някои от тях били на американски военни бази в Германия и Япония, но основната част била в Пентагона. Гес успял да открие правилната парола и да получи достъп до базата данни на Министерството на отбраната на САЩ и редица важни военни документи. Мащабните хакерски действия на Гес останали незабелязани до момента, в който системният администратор Клифорд Атол не е започнал да разследва. В националната лаборатория на Емил Лоуренс в Бъркли, чието служители провеждали научни изследвания за Министерството на енергетиката на САЩ, той е открил, че несанкциониран и неизвестен потребител е използвал компютърните системи на лабораторията в продължение на 10 секунди. Атол започнал да разследва по-дълбоко и открил, че този несанкциониран потребител е опитен хакер, който е получил достъп до компютрите на лабораторията благодарение на дупката в системата за сигурност. Както видяхте и чухте, има много неща, които през годините са се крили от хората. То тайни, то мистерии, то загадки и още много други неща. Приятели, долу в коментарите споделете за кои от тези неща знаехте и за кои не. Бих се радвал да прочитам вашите коментари. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Аз бях Айхан Фая, приятели, и ви благодаря за отделеното време. Абонирайте се за моя канал, тъй като съвсем скоро ще кача много нови и интересни видеа. И именно, за да не ги спускате, приятели, предполагам, че знаете какво трябва да направите. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!